Здравейте мотички, дефейсари, кардери, хакери, макери и други живущи в майчините мазета на дълбокият интернет. Пускайте си 7-те проксита и VPN-ите, спирайте ратовете и ботнетовете да не ви точат интернета, защото в този красив късно есенен ден ще ви науча как да разкриете мотикаря, като едновременно с това станете феймас в YouTube. Знам, че много от вас имат мечтите да забогатеят и по-точно, да станат синовете на Рокфелер, като бозят Майнцрафт, CS и други разни игрички, а някои от тях също така чакат партньорства от компании за компютри с съмнителни гаранции и дефектни части. Този урок също ще помогне и на вече полуизвестни ютубъри, които имат от 13 до 23 гледания на клипче, 8 абоната, като 5 от тях не са им от класа вдаскало, които искат да ги направят до 40-50 хиляди, така ще могат да се чувстват феймас, когато малките зайци вдаскало ги поздравяват по коридорите с репликата "Коста, брат, кога ще има нов клип майна?" И така, урока ще бъде в 3 лесни стъпки, за да не губите време в гледане на този клип, ами да правите парите a.k.a. кешманито, a.k.a. зеленото и по-точно пачки, пустотачки. Преди да започнем, трябва да се уверим, че не сте правили видеа, в които си ядете собствените екскременти или се мажете с такива от други видове бозайници. Ако сте правили такива, сега е перфектният момент да си набиете Alt F4 и да гасиш компа, брат, защото този клип няма да ти помогне. В следващите стъпки ще посоча измислени лица, за да не ни съдят за клевета и тогава да трябва да продаваме нивата и кравите, барабар с куцата ви баба и мършавата болна от проказа катка на съседа. Стъпка 1. Изберете си някоя известна и анонимна личност с тройно повече последователи от вас и истинска кауза, например, известникаря. После си намислете някакви обвинения, изсмукани от задниците на надрусани самфет и пикойлайна конспиратори, ходещи с алуминиеви шапки. Запишете си ги на едно листче, после го сгънете прилежно и си го набиете в смръдливия разфльорцан кален очилат геймърски алчен задник, защото няма никакво значение какви обвинения ще хвърлите срещу жертвата, стига да имате аудитория с интелектуалният капацитет на отгледани в плен макаци с психични разстройства. Стъпка 2. Направете клип как го разкривате, като посочите произволни негови фенове, за да можете да дадете като доказателство факта, че са го лайкнали. После си влезте във вашата фейсбук страница с 3 лайка, 2 от които са на майка ви, и натиснете F12, като сложите снимките и имената на тези хора на вашето място. Това вече е вашето неоспоримо доказателство пред съда, феновете, Боки Милекитич. Забележка: не забравяйте в тъмбнейла на клипчето да сложите Snoop Dogg или Крис за плюс 10 сензация, после да изберете скандално заглавие от рода на шок, ужас, разкритие, експозет, истината за или някаква друга производна за още плюс 60 сензация. Стъпка 3. Изтрийте предният клип и кажете на аверите си гърбовете си да направят същото. След това направете нов клип, в който казвате, че този същият човек има връзки в АБВ, AVN, Facebook, Кефче, НАСА, Арабските емирства, Международната космическа станция и кварталната бакалия. След това посредством тези връзки ви е направил черна копанарска магия и ви е взел паролата на Фейсбука, за да изтрие клипа. Феновете ви ще ви повярват, сякаш сте Моисей и им обещавате обетованата земя, въпреки че всеки знае, че за да се хакне една парола, трябва да се компилира Reverse Engineer на тото ядро на CentOS, после да се енкодне SSL на проксито зад 5 кеширани JavaScript метатага и чак тогава ще бъде хакната. Но ако някой пита, това не сте го чули от мен. Забележка: след всички тези стъпки, стиснете 2-3 палеца, запалете свещ, направете молебен за дъжд и се надявайте хората, които сте посочили, да не ви съдят за клевета. Забележка 2. Ако пък ви съдят, можете да направите ново клипче за още повече фенове и гледания от затвора и да обвините прокурора, че е корумпирано прасе и системата ви е прецакала. Забележка 3. Ако цялото това нещо не ви донесе поне 3 абоната, можете да направите клип, в който разкривате този, който е направил клипа, демек вас, но отново посочете друг човек. Така интригата и драмата ще са по-заплетени от оргия на дъждовни черве и комбинирана с имейлите на Хилари, клиповете с Лиев и Ким Стар, че дори сценаристите на Малката булка, Перла и Дързост и красота ще дойдат да ви стиснат ръката и да ви плеснат по задника, като ви нарекат Мери Попинс. Това беше всичко от мен, като искам да кажа по едно сори мотори на всички, които са отнесли някоя друга заплаха заради коврите и филмарите, които закопаваме на нивата.
И ако случайно някой се е препознал в това видео, мога само да кажа, че е чисто съвпадение и на майка ти под катабеном. П.С. Споделете за Кирил Методи и брат му.